Здравейте всички! Това е моята многофункционална работна маса. Използвам я като за фреза, циркуляр. Да ползвам също така и зегето. Саморъчно направения транспортир. Отстрани имам стойки за стегите, чекмеджета, а тук се намират циркуляра, зегето и фрезата. Достъпът до фрезата ми е малко по-труден. За повдигане и регулиране на фрезата използвам това крикче. Тези контакти служат за включване и изключване на отделния уред. Тук, например, сега сме включили фрезата в този контакт. Използваме един ключ като универсален за всички уреди. Това е за фрезата. В момента е включено зегето. Ето сега е включен и циркуляра. Работната височина на циркуляра е 42 мм. Самоделно направеният транспортир е разграфен на най-много често използвания 45 градусов ъгъл. В момента е пригодено работа с фреза, да може да се използва фрезата. Отвор за прахоуловител. Изход за включване на прахосмукачка. Тази пластмасова тръба и този маркуч в момента ги ползвам да могат да притискат детайла плътно към масата. Достъпът до фрезата е малко ограничен. Сега ще пригодим зегето за работа с него. Но понеже така не е устойчиво и е малко опасно за работа, ще използваме допълнителна стойка, която я съхранявам отстрани на масата. И сме определили място да я монтираме ето тук.
Стегето е пригодено за работа. При което може да обработваме детайли до 50 мм височина. А също така масата я използвам и като работен плот. Тези преправени стеги могат да се монтират в тези канали. Също така да придържаме детайли към тях. Може и отпред да монтираме, в зависимост от коя страна искаме да придържаме детайла. Това беше моята многофункционална маса. Благодаря ви за вниманието.